Добре дошли на това специално събитие, на което ще дадем старта или по-скоро ще анонсираме това, което предстои за големия финал на третото издание на Ариана Аматьорска лига. Бих искала да ви представя участниците в това събитие. Господин Руд Ван ден Ейден, който е изпълнителен директор на компания Загорка, компанията, която произвежда най-продаваната марка бира в България, Ариана. Старши треньорът на Лудогорец, господин Петев. Добър ден. И разбира се, нашите домакини, кметът на град Пловдив, господин Тотев. Първо ще дам думата на нашия изпълнителен директор, който ще каже няколко думи за това, което Ариана е подготвила този сезон за аматьорите тук в Пловдив. Добре дошли. Welcome in Plovdiv. Добре дошли в Пловдив. And this is a very important event for Ariana. Това е много важно събитие за Ариана. Because the biggest beer brand in Bulgaria supports football now for a few years. Защото най-продаваната марка бира подкрепя българския футбол вече поредица от години. And I'll take off my glasses. And I'm very happy that after the finals in Sofia 2 years ago and last year in Varna, we are now in the beautiful city of Plovdiv. И съм щастлив, че след големия финал преди 2 години в София, миналата година във Варна, тази година ние сме тук в Пловдив. And as you might know, this is the third year of the tournament. Както вероятно знаете, това е третата поредна година на турнира. And it became bigger and bigger. И той се разраства все повече и повече. With more teams participating. С много повече отбори, които участват. In the hope they would play against the champion of Bulgaria. И отново, те като награда ще получат това да се изправят пред шампиона на България. And now on July 6 to 8. И сега в периода 6 до 8 юли We will build the beautiful Ariana Arena on this square. Ще построим тук на този площад красивата и уникалната Ариана Арена, мобилния стадион на Ариана. And all the regional teams, the regional champions will participate for the big prize. И всички отбори, които се класираха на регионалните турове, ще се борят тук за голямата награда. Which is to play to the champions of Bulgaria, Ludogorets. Която е да се изправят пред националния шампион на България, Лудогорец. I'm sure this tournament will give a lot of football emotions to the city of Plovdiv. Сигурен съм, че този турнир ще предостави много, ще гарантира много емоции на всички фенове. And we will also take care of a lot of cold beer. Ние ще се погрижим да има много студена бира. Especially when the weather is like this. Особено ако времето е такова. I think it's now time to thank Mr. Totev. Мисля, че е време да благодаря на господин Тотев. For the hospitality for the city of Plovdiv. За това, че са наш домакин и че ни дават възможност да организираме финал в Пловдив. And also Mr. Tetev, the coach of Ludogorets. И също така на господин Петев, който е старши треньор на Лудогорец. And I would like to congratulate you again with the remarkable achievement of your team. Искам още веднъж да ви поздравя с постижението на вашият отбор. I wish you all the luck in the qualifying games of the Champions League. Пожелаваме ви успех на квалификациите за Шампионската лига. And I hope your team will play better as a Dutch team in the European Championship. И ви пожелавам вашият отбор да играе по-добре от холандския отбор. Thank you. Merci. Thank you very much. Благодаря ви. Давам думата на господин Тотев. Добър ден. Аз искам да благодаря на Ариана, че избраха Пловдив за домакин на това събитие и смятам, че ние ще се представим като едни много добри домакини. За нас това събитие е много така важно за града и интересно и смятам, че точно в времената, в които футболистите почиват, ние ще можем да представим на пловдивчани наистина много силен турнир и много хубаво състезание, на финала на което ще видим и шампиона на България Лудогорец. Мисля, че ще стане и хубав празник през тези 3 дни тук в Пловдив. Ще има много празнична атмосфера, обстановка и надявам се най-добрите да победят. И ще видим и Лудогорец дали са подготвили за Шампионската лига. Тук ще можем да ги тестваме точно преди мачовете. Използвам случай да пожелая добър жребий на всички български отбори. Надявам се, че тази година ще е по-успешна. Успехи на господин Петев. Благодаря. Как се подготвя Лудогорец за тази среща? Дали е предизвикателство за тях? Да, естествено. Искам първо да адмирирам инициативата Ариана. Така, тя дава възможност за едно добро развитие на аматьорския футбол, дава поле на изява
за доста така ентусиасти за най-популярната игра. И какво мога да обещая? Мога да обещая един много добър матч на феновете на едно зрелищно шоу в финалната среща на 8-ми. И така мога да пожелая успех на всички 16 отбора финалисти в този ден. Дано имат добър късмет и най-добрия да победи. И тъй като традицията повелява на големия финал победителят в аматьорската лига да получи купата на Ариана, ние бихме искали преди това да ви я връчим официално, за да я пазите и да може да я предадете на аматьорите, които ще спечелят на финала. This is the Ariana Amateurska Liga Cup. You haven't won it yet, but I give it to you for you to give it later to the amateur champion of Bulgaria. I'm not sure if it's as big as the Bulgarian Cup. Не съм сигурен дали тази купа е толкова голяма, колкото българската купа. It looks a little bit like the Champions League Cup. Но изглежда малко като купата на Шампионска лига. So let's hope in 1 year time you will have this cup in your hands. Затова ви пожелаваме вие да имате купата на Шампионска лига след известно време, а тази сега ви я връчваме, за да я пазите и да я връчите на финала на аматьорите, които ще спечелят в Ариана аматьорска лига. Мерси. Аз се надявам това да е на най-добрия отбор. Пожелавам пак още един път успех на всички финалисти. Merci. One more for you. Here's the Ariana Amateurs shirt for you. Of course, for the number 1 in Bulgaria. Here you are, and I hope you will stay number 1 in Bulgaria for a long time. Подаряваме специални тениски, които бяха изработени за господин Петев и за господин Тотев. Номер 1 сме избрали за господин Петев с пожеланието да бъдат номер 1 до края. Mayor, I also have a nice shirt. Thank you. I'm not sure if you're a football player. Yes, I'm a football player. Okay, so maybe you can even participate. Ако сте футболен играч, ще можете дори да участвате и да използвате. The final. Hey. The 6 refers to a very important date in Bulgaria and especially for the city of Plovdiv. Избрали сме шестицата заради 6 септември. Една много важна дата за всички българи за Пловдив. So thank you again. Благодаря ви още веднъж. Thank you. Сега ще имам възможността да подаря екипа на Лудогорец на господин Руд Ван Ден Ейден и на кмета на Пловдив, инженер Иван Тотев. Hey, number 1. 7. Merci. Thank you very much. Централна плата. Така. Ще си ги сменям, като играя нападение, ставам девятката. Okay. Thank you again. А сега... Like a football player.